Здравейте и добре дошли в каналът Нашата градина. Тук си говорим за отглеждане на различни зеленчуци, кои методи за отглеждането им работят и кои не. Така че ако се интересувате от такъв тип видеа, можете да се абонирате за канала, за да виждате новото видео всяка седмица. И така, това видео искам да го кача от много време, но търпеливо изчаквах да мине сезона, за да мога да видя целият период на растеж на тиквичката от семенцето до отскубването на растението през есента и по този начин да имам по-цялостно мнение за този начин на отглеждане. Да започнем с въпроса: хареса ли ми вертикалното отглеждане на тиквичка? Отговорът определено е да. Опасявах се, че тиквичката няма да понесе толкова загуба на листа или че плодовете няма да са много, но изобщо не се случи така. Растението си растеше превъзходно, имахме изобилие от плодове и със сигурност ще повторим тази година. Как да си отгледате вертикално вашите тиквички? Първото нещо, което трябва да направите след като сложите разсада в градината, е да изчакате да образуват достатъчно листа. Чрез листата си растението се храни със слънчевата енергия, така че те са му изключително необходими. Когато видите, че са започнали да се образуват нови млади листа, около 4-5 на брой, можете да започнете да подрязвате тиквичката. Винаги на растението трябва да останат поне 5-6 листа. Режете листата до стеблото на растението. Можете да оставите по един пръст от дръжката на листото, за да може, като връзвате растението към стеблото, канапът да не пада надолу, а да се задържа на височината, където е била дръжката. Поставете колчето на 1-2 пръста разстояние от корена на тиквичката. Препоръчвам ви да използвате високи колчета, минимумът според мен е 1,50 м, като при забиването колчето влиза в почвата на 30-40 см, така че ще ви трябва кол с дължина около 1,80 м. При нас растението стигна до върха на колчето и тръгна да расте надолу, което не беше много приятно, защото започна да ми се губи кое листо е ново, кое е старо, кое трябва да отрежа, но като цяло не е болка за умиране. Растението продължава да расте и да дава плодове. Първото връзване може да направите след като видите, че растението вече не е стабилно и му е трудно само да стои изправено. Ние го връзвахме с канап, но може да го вържете с каквото имате. Тук на кадрите може да видите как сме вързали ние и как вече е започнало образуването на малки тиквички. Тоест, това, че сме отрязали първите листа на растението, не е попречило по никакъв начин на растението да образува своите плодове. Тук вече може да видите тиквичката в по-зрял период. Самите тиквички са започнали да наедряват и съвсем скоро ще са готови за бране. Виждате как промушваме канапа покрай тиквичките. Листата са отрязани, но тиквичките са си там. Затова внимавайте да не затегнете канапа и без да искате да отчупите някоя тиквичка. Особено внимавайте за цветовете. Падат изключително лесно. Така при нас имаше много паднали, тъй като в началото не знаехме, че трябва да сме много внимателни и да избягваме да ги докосваме. Но си научихме урока и сме много внимателни, когато работим покрай крехките цветове. Ние отглеждахме два сорта. Имахме 2 корена оранжева тиквичка и 2 корена тиквичка изобилна, като едната от сорт изобилна не я сложихме на колче, просто за всеки случай. Това, което установихме, е, че оранжевата не расте на височина толкова, колкото изобилната. Изобилната израсна супер много, стигна до края на колчето, тръгна да слиза надолу и стигна почти до земята, докато при оранжевата това не се случи. Така че в случая може би е по-удачно, ако отглеждате тиквички вертикално, да изберете оранжевия сорт.
И финално ви показвам как берем тиквички, като един вид доказателство, че методът работи. Виждате как земята е свободна под растението, там дори можете да си засадите други ниски култури и да оползотворите мястото, а не както обикновено тиквичката да плъзне под земята и да заеме една много голяма част от градината, която може да се използва. Надявам се да съм ви била полезна. Ако е така, дайте палец нагоре на клипа и се абонирайте за канала, ако клиповете ми ви харесват. Чао и до нови срещи! Както виждате, имаме много хубави тиквички. Големи. Си по-голяма от главата ти. Да.